Ягодов сладкиш. Познавам едно момиче, няма по-добра от нея. Много е специална, най-добрата ми приятелка. Справя се отлично, стреми се към добро. Тя е страхотна и забавна. Ще се разходим заедно с нея. Ягодов сладкиш, толкова е сладка, точно като името си. Ягодов сладкиш, толкова е необикновена. Приключения на плажа. Елате да чуете това. Морето се чува. Вече не е в океана, но звукът е същият. Караме да си мисля за широки, топли пясъчни плажове. И за събирането на цяла огромна купчина миди по брега. И за прекрасните залези. О, Пудинг! Всички го чуват. Гледай мен. С удоволствие бих отишла пак на плажа. О, аз също. Да, точно сега. Защо не отидем? Трябва да плануваме пътуването. Пътят е дълъг, Ягодов сладкиш. Можем да използваме книгата с спомените. Пазя някои чудесни спомени за плажа. Ако ги разгледаме, ще се почувстваме сякаш сме до океана. Помните ли това? За нашата приятелка Коко и приключенията на плажа. Да, аз си спомням. Разкажи ни, моля те. Ще бъде забавно. Нямам търпение. Бързо разкажи ни. Всичко започна тук, в моята градина. Когато берях ягоди, за да направя супер, изключително вкусни неща. Червена, озряла, готова за бране. Ще съм ти благодарна, ако не крадеш ягодите ми. Намери си твои собствени. Пудинг, никога няма да свършим, ако продължаваш да ги ядеш. Пудинг? Пудинг, трябва да си по-внимателен. Това е папагал Папая. Какво те води насам? Коко, горкото хлапе! Ужасно! Колко жалко! Не знам откъде да започна! Не знам! Защо не опиташ от началото? Тя, след това, на всичко отгоре и най-лошото беше обрана. Знаете, че събира морски ягоди по брега? Знаете, че събира морски ягоди по брега, за да прави сладкиши за вас и за всичките ви приятели. Разбира се, че знаем. Знаете също, че е съвсем сама. Само тя и аз и 2 дузини маймуни. Няма никой друг на километри. Ако имаше, но няма. Разбирате ли? Ами, не съвсем. Не точно. Изобщо. Някой краде морските ягоди. Нуждаем се от помощта ти, Ягодо сладкиш. Разбира се, че ще помогна. Приятелите помагат на приятели. Колко се нуждае от помощ? Бройте и мен.
Другари, корабът на дъгата е на ваше разположение. И аз обичам загадките. Може ли да дойда? Разбира се, нали знаете какво казват? Какво? Загадките не идват сами. Много е просто. Ако продължаваме само напред, няма да се загубим. Виждам земя. Стигнахме! У дома сме, най-накрая у дома. Отивам да доведа Коко. Време е да пуснем котва. Ще ми помогнете ли? Олеле, това тежи! Така трябва, за да не може корабът да отплава. Здравейте всички! Коко, запознай се с приятелките ми. Захарна дъга и кифличка. Ние всички сме тук, за да помогнем. Благодаря ви. Елате с мен. Ще ви разкажа какво се случи. Всичко започна преди няколко седмици, когато отидох на скалите да събера морски ягоди, както правя почти всеки ден. Всичко изглеждаше добре. След като приключих, стана време за вечеря и за лягане. На сутринта, когато тръгнах да опека сладки за вас, ягодите бяха изчезнали. Имаше следа от тях до лагуната и там изчезваше. Някой или нещо беше откраднало всички морски ягоди. От тогава това се повтаря всяка нощ. Затова не съм ви изпращала сладкиши от седмици. Това няма да се случи отново, ако можем да помогнем. Ето това събрах днес. Изглежда прекрасно. Опитай. Невероятно! Не съм вкусвала такова нещо. Защото няма друго нещо като тях. Растат само във водите на този плаж. Трябва да сме сигурни, че нищо няма да им се случи. Дори ако се налага да стоим будни цяла нощ. Нали, момичета? Дадено. Можеш да разчиташ на нас. Така, трябва само да се настаним зад тези палми и да чакаме каквото ще чакаме. Не знам как да ви се отблагодаря за това. Надявам се скоро да решим проблема. Можеш да разчиташ за спала на... Исках да кажа да заспиш на... Всъщност, можеш да си сигурна... Толкова съм изморена. Аз само дремнах за минута или две или три. О, не! Няма ги! Никога повече няма да имам морски ягоди. Почакайте, вижте! Следата от ягоди води към плажа. Както и преди. След мен. Това е морски крадец. Вече няма да мога да правя сладкиши за приятелите си. И никой няма да ми идва на гости. Не и с това същество в лагуната. Не губи надежда, Коко. Дори не знаем какво точно е това същество. Може да е някое радващо се да ни види и не толкова страшно морско същество. Ще трябва да го открием, което означава да го накараме да се върне. Което означава... Още ягоди! Готови? Старт! Напред!
Сега трябва да издърпаме мрежата много бавно и внимателно. Не я платете, ще изпуснем ягодите. Колко са красиви! До вечера ще будуваме на смени и ще пазим. Време за вечеря! Сок от кокос и бисквити от тропически корени. Няма ли да се присъединиш, Коко? Не мога. Имам голяма изненада за вас. Ние сме приятели. Удрайте, момчета! Хайде! Животът е прекрасен на брега на морето. Това е рая. На кого му трябва повече? Имам чисто бял пясък и дом до морето. Тук са само маймуните, папагала и аз. Мога да се забавлявам както си поискам. Stream flows. See the places, see berry grows. There's no place like it, and where could it be? As fun for my monkeys, my parrot, and me. See, there's always company here. Palm trees wave and flowers cheer. If ever I'm lonesome, I talk to the air, and tropical breezes come through my hair. With all that I've got, with all that I've found, it's okay by me if there's no one around. And with all that I've got, yeah, with all that I've found, why would I need any people around? Alone but not lonely, who'd wish for more? The sea very sure, that's the home I adore. Bravo! Браво! Ура! Коко, това беше прекрасно! Сигурно е страхотно да имаш целия красив плаж за себе си. О, да, права си. Чудесно е. Много ми хареса концерта. Беше супер! Благодарим! И аз ви благодаря. Винаги ми е приятно да пея пред приятели като вас. Какво ще кажете за още един концерт утре? Разбира се! Страхотно! И в други дни, деня след това и този след него също, стига да искате. Много мило, Коко. Хей, може всички да се преместите при мен, ако искате. Аз ще взема първата смяна, за да могат останалите да поспят. Ягодов сладкиш, Коко, не ти ли се струва самотна? Да. И аз точно това си мислех. Вдигни се и изгрей захарна дъга. Да, капитане. Толкова съм уморена, че мога да заспя както си седя. Знам точно как се чувстваш. Вдигни се и изгрей! Не! Случи се отново. Нова следа от ягоди. Това нещо като че ли иска да бъде заловено. Може би иска. Май трябва да се качим на лодката и да огледаме наоколо. Не виждам нищо. Нищо, освен тъмните облаци при хоризонта. Може би идва буря. Вижте, морски ягоди. Да спрем лодката и да извадим мрежата. Малко помощ за котвата. А повече? Котвата е хвърлена.
Има цял тон ягоди. Така е. Побиват ме тръпки. Най-добре да се връщаме. Такава буря може да се движи много бързо. Оле! Трябва да се върнем на брега. Помогнете ми за котвата. Заклещила се! Трябва да я вдигнем. В противен случай лодката ще се разбие. И раз, и два, и пак, и още. Хайде! Няма смисъл. Котвата се е захванала за нещо. Не знам колко още ще издържи лодката. Движим се! Котвата е свободна. Какъв късмет! Или изобщо не е била заклещена. Отрязана е. Това означава, Че някой или нещо ни е помогнало. но кой и защо? Вижте! Дали виждам каквото си мисля? Ако мислиш, че си видяла това, което и аз мисля, че видях, мисля, че всички го видяхме. Най-добре да се върнем на брега. Имам идея. Когато премести ягодите тук, дърпа тази нишка там, която ще накара въжето тук да пусне мрежата при онова дърво там. Това ще ни събуди. Този път няма да пропуснем нищо. Тревога! Залегни! Всеки да се спасява! Капана, работи! Най-накрая го хванахме, каквото и да е. Пази се, може да е опасно. Може да хапе. Да драска и да бълва огън или нещо ужасно. А може изобщо да не е чудовище. Отивам да го пусна. Ягодо, сладкиш, не дей! Русалка! Къде? Къде? Боже! Ти не си русалка? Не казвам, че съм. Ти си момиче. Не казвам, че не съм. Аз съм ягода сладкиш. Това е коко, кифличка и захарна дъга. Аз съм морска наслада. Живея в лагуната. Откъде се взе това? Това е нашата котва. Помислих си, че ще ви трябва. Значи, ти си отрязала въжето. Стори ми се, че сте в беда. Бях на скалите, когато видях бурята да приближава. Видях, че сте се заклещили и се гмурнах. Тогава видях, че котвата се е закачила за скала. Плувах до вкъщи, за да взема нещо за рязане. Разбирате ли, до моята къща се стига с плуване. Това е единственият начин. Къщата ми е скрита, за да ме пази от бурите. Върнах се и отрязах въжето на котвата. Надявам се, че не се сърдите. Да се сърдим? Ти ни спаси живота. В лагуната ли живееш? Да. Но как не съм те виждала? Аз си стоя на страна. Не ме бива много с приятеляването. През деня се грижа за морските растения и бера ягодите, когато озреят. Използвам ги, за да се храня и да храня приятелите си. Най-любими са ми морските сладури. Това са най-милите същества в морето. Но един ден ягодите започнаха да изчезват. Трябваше да направя нещо. Приятелите ми бяха гладни. О, не! Аз си мислех, че крадеш от мен, но всъщност аз крада от теб. Коко събира ягодите, за да прави сладкиши. Искаш ли да опиташ? Много са вкусни. Но май няма да мога да правя повече. Имам чудесна идея.
Коко може да събира по-малко ягоди и да дава на морските сладури от сладкишите. Какво ще кажеш, морска наслада? Убедена съм, че морските сладури ще се влюбят в тези сладкиши. Освен това, наслада, можеш да бъдеш приятелка на Коко и тя може да бъде твоя приятелка. Животът е сладък на брега на морето. Много по-сладък е отпреди. По белия пясък, където ходех сама, сега има още едни следи до моите. When you share things like places you love, the sand at your feet or the stars up above. The sand feels softer, the stars are more bright, and the whole place feels just righter than right. There's a warmth in the air and a hug in the breeze that wouldn't be there if it wasn't for these new footprints beside me here on the shore. Somehow a friend makes it all mean so much more. A friend you can call, a friend who'll be there, a friend to lean in, and a world to share. Spread the news from the hills to the shore. Friendship's a sugar sweet treat and it's more. It's somewhere to count on, it's something to make. It's somewhere to run when you're needing a break. You'll see troubles fade and you'll have a new view. Everything's made so much better by two. The tropical beat on the sea very short. You know a friend makes it all mean so much more. A friend you can call, a friend will be there, a friend till the end with a world to share. A friend you can call, a friend will be there, a friend till the end with a world to share. Не беше ли един прекрасен спомен? О, да! It was wonderful. Беше невероятно, изумителна история. Има ли други за плажа ягодов сладкиш? Разбира се! Например тази. Това е една наистина невероятна история, която морска наслада ми разказа. Всичко започна в един хубав ден на брега на морето. Мисля, че кулата трябва да е по-висока. Вземи от този пясък. Ако използваш въображението си, прилича на истинска. Мен, ако питате, не прилича на замък. Изглежда като купче на пясък. Ние сме пясъчните хора. Време е за баня. Да, да вървим. Чакайте ме! Аз съм морска костенурка. Аз русалка. Аз мога да се гмуркам. Гледайте. Хей! Мисля, че видях нещо. Това е морски таралеж. Много е хубаво. Това е невероятно. Нози, аз го намерих. Исках само да го видя. Освен това, ягодов сладкиш го видя първа. Няма значение, можете да го задържите. Ето, още един. Това не е ли най-прекрасното нещо? Чудя се дали има още. Ще погледна там. А аз тук. Наистина са много красиви. Намерих един! Намерих един! Този е мой! Само мой! Явно не сте чували легендата. Кое? Легендата за изгубеното съкровище. Ще ни я разкажеш ли? Съкровището било от пясъчни долари. Истинско блестящо злато. Наистина ли? Това е невъзможно. Тя се шегува. Не мога да кажа дали е истина или не.
Мога да ви разкажа какво са ми казвали много отдавна. Всичко се е случило някъде там, много далече и дълбоко в океана, където растат коралите и плуват морските сладури. В земите на захарните акули и ментовите делфини, в света на русалки и същества, които не сте си представили. Морска наслада, русалки ли каза? Точно така. Казвам това, което съм чула. Аз съм чувала, че има цяло море пълно с такива. Червенокоси русалки като теб, ягодо сладкиш, както и обичащи загадките русалки като теб, кифлички. Те всички живели щастливо на едно вълшебно място под морето. Но това било преди да бъде открито съкровището. Вижте там! Не е ли прекрасно? Красиво е. Но това е само мида. Нежна, малка, глупава мидичка. Невероятно. Красива малка мидичка. Тук има толкова много удивителни неща. Трябва само време, за да ги видиш. Когато просто си вървиш, не спирай да оглеждаш. Може да пропуснеш света около теб. Насочваш очите си само напред. Но ако спреш само за минутка, ще видиш нещата, които подминаваш. Too big to measure with a rainbow dancing magically inside. Feed some seagrass to a seahorse, take a flying fish's flight. You'll discover real treasure, make the choice to travel open-eyed. It's wonder time, time to look beneath the surface. Wonder time, playing in a wonder shine. Wonder time, time to take in all the treasure. Wonder time. Let me take your hand in mine. Time to live, time to give, time to live, time to give to wonder time. Ехо! Правилно ли виждам? Елате всички да видите! Златен морски таралеж. Великата риба веднъж ми каза, че цяла планина от тях е изчезнала. Никой не знае точно къде е, но казва, че е на тъмно и страшно място. Може би ще я открием. Това няма ли да е изключително вълнуващо? Да потърсим. Чакайте, казват, че тези неща носят само беди и нещастия. Нали не вярваш в това морска наслада? Това е най-обикновено суеверие. Пълни глупости. Хайде, кифличке, аз ще потърся насам. Аз ще отида натам. Красиви са. Да потърсим и ние. Защо не? Намерих още един. Аз също. Еха, станаха 3. Всички освен мен намират. Ето, сега има по един за всички. Благодаря. Благодаря, но ще откажа. Ей, аз... Не, ако им кажа, ще дойдат да търсят още. Как е, кифличке? Откри ли нещо? Не, все още нищо, а ти? Абсолютно нищо. Може би иска аз да си мисля така. Трябва да внимавам, може да ме следят. Чудя се къде изчезнаха кифличка и захарна дъга. Надявам се, че не са влезли в тази гора. Не се знае какво има там.
кажем това място на Кифличка и на Захарна дъга. Кифличке, къде си? Захарна дъга! Кифличке! Дъга! Дали не им се е случило нещо? Изглежда са минали от тук. Хайде! Възможно ли е? Добре ли виждам? Това е злато. И е мое. Аз го видях първа. След като аз го видях. Не е вярно. Вярно е. Хей, почакайте! За какво говорите вие двете? Забравихте ли, че всички сме приятели? В крайна сметка това злато е нищо. Нали не сте станали алчни? Мое! Не, мое. Няма ли да се върнете с нас? Намерихме невероятно място за игра. Нямаме време за това. Да, трябва да намерим златото. Внимавайте! Тя е от морските сладури и казва, че е опасно да продължите. Казва, че някои от тях също са се полакомили за злато. Тръгнали по този път, за да търсят съкровището. И никога не са се върнали. Опитват се да ни оплашат, за да вземат съкровището за себе си. Но аз ще го взема за себе си. По-добре да ги последваме. Видя ли нещо? Не, а ти? Какво е това? Каквото и да е голямо. Трябва да предупредим момичетата. Захарна дъга! Кифличке! Те са. Търсят златото. Скъпан съм. Заклещих се. Помощ! Помощ! Мисля, че са някъде там. Никога не съм виждала такова нещо. Да, но аз го видях първа. Мое. Не, за мене. Не, деца. Мое. Пусни ни да си вървим. Аз се нуждая от помощта ви. Отнеми години да натрупам такова богатство. Всичко ще става по-бързо, ако имам помощници. Какво става? Не знам, но дойде оттам. Ужасно е. Трябва да им помогнем. Да вървим. Не, нямаме шанс срещу тези големи риби. Нужен ни е план. Странно. Тези неща вече не са толкова страхотни, нали? Ни най-малко. Ехо, насам. Какво? Не поглеждайте. Спокойно, имам идея. Но ще ми трябват няколко морски таралежа. Когато змията види златото, ще имате възможност да избягате.
Как са пропуснали толкова злато? Какво става? Кажете. Крадец? След нея, приятели. На 3. 1, Здравей! 2, Какво в името на Нептун става тук? 3. Проклятие! Ура, успяхме! Браво на нас! Един за всички и всички за един. Това е морско тресение. Ами това... Това е змията. Златото ми! Моето злато! Умитай се оттам, докато можеш. Помощ! Хайде, момичета, да направим верига. Бързо, сега! Хвани се! Не мога! Ръцете ми са пълни. Трябва да оставиш златото, не разбираш ли? Обмислям го, скъпа! Обмислям го! Моля те, хвани се. Нямаш нужда от това глупаво злато. Добре! Златото ми отиде си. Вярно, че беше красива гледка, но иначе не струва нищо. Да, абсолютно нищо. Знаете ли, май сте прави. Нищо не означава, нали? Ти си добре. Това е най-важното. Сега разбрах, благодарение на вас. Ще ми простите ли, че се държах по такъв начин? Ако обещаеш да не го правиш пак. О, разбира се, обещавам. Вярвайте ми, В такъв случай ти прощаваме. вие наистина сте истински приятели. Трябва да видя и останалите си приятели. Приятели, хрумна ми нещо. От сега нататък спираме с гадориите. Ще бъдем мили като морските сладурии. Какво ще кажете? Казва, че има още останали морски таралежи, които ще донесат неприятности. Трябва да се отървем от тях. Какво мислите, момичета? Така е, абсолютно. Ура! Приятелят може да се оцени с злато и много повече. Всеки следващ ден е по-ценен от предишния. Времето, което прекарваш с приятелите, е всичко. A few treasures found down in the deep blue sea may sparkle and excite both you and me. But putting trinkets first would have to be the worst of all mistakes. Can treasure hold me close? Can treasure comb my hair? Would treasure laugh at all my jokes? Does treasure really care? Do trinkets sit and chat? Do trifles swear they're true? Do golden bubbles make me laugh? They shimmer and they glimmer, but I think I'll treasure you. Can treasure hold me close? Can treasure comb my hair? Would
shimmer and they glimmer, but I think I'll treasure you. All my best and sweetest friends, you know I'll treasure you. И така, всичките, дори водната змия, заживели щастливо. Ура! Или поне така разказва легендата. Какво мислите да правим с тези? Има само едно нещо, което можем да направим. Къде отивате? Има нещо дребно, което трябва да свършим. Заедно. Това ми разказа дума по дума. Беше страхотно. Благодаря ми, ягодо сладкиш. Най-добрата история, която съм чувала. Майче, се станало е късно. Да, трябва да се прибирам. И аз. Пудинг, не ми казвай, че си повярвал. Моля те. Русалките и говорещите златни риби са просто истории, които се разказват на плажа. Какво има, Карамела? Нима не вярваш в русалки? Филмът е обработен в Андарта студио. Преводач Кристина Иванова. Ролите озвучиха актрисите Адриана Андреева, Василка Сугарева, Светлана Смолева. Тон режисьор Георги Андонов.